най-щастливия пожар и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Докосни ме ти, думите съди и без думи нека винаги върна. Чашите са вече на лице. Нека да ги поднесем на малото семейство и на кумовете. Да не забравяме, че тези първи глътки се пият от дънце, нито една капка не трябва да остава по стените на вашите чаши, скъпи младоженци и ви, уважаеми кумове. Така че, ако сме готови, нека да си кажем на здраве, нека да пием до дънце и нека силно да ги аплодираме, скъпи гости, дами и господа. Гледам чудо си и се питам кой ли пръв ще пресуши своята чашка, може би който най-много се е готвил за днешния празник. Нещата се развиха така: булката, младоженеца, кумата и кума. Куме, мислих си, че ти първ ще успееш да превърши съдържанието на чашката, но все пак куме, кумът си е кум, за да си тежи на мястото. Разбрахме вече човек с семейен опит, като гледам така на външен вид, с добър вкус. Надявам се и да си добър дегустатор, куме, защото след този миг сега време е да те попитаме, куме, как ти се стори шампанското? Горчиво. Сигурен ли си, куме, може да ти сипем още една чашица, ако имаме готовност, може пък и да ти се ослади? Абсолютно. Как абсолютно? Горчиво, много горчиво. Много горчиво, кумото, добре да става горчиво за младоженците. А ние ще разберем как нещото горчиво ще се превръща в много сладко. Пепи, защото аз сега ще помоля девойките, застанали за теб с танцова стъпка, да поразменят местата си. Танцувайки да разменим местата си от центъра към периферията, отзад напред и обратно. Коя ли ще стане щастливката, коя ще стане късметлийката, коя ще си тръгне с букета на Нането тази вечер? Не виждам да се танцува за булката. Концентрирайте се максимално. На 3 ще хвърли букета. Прането започва сега. 1, 2 и половина, напрежението расте. 1, 2, 3. И така, готови ли сме? 1, 2, 3. Аплодисменти, скъпи гости, дами и господа, аплодисменти.